Ето, пак съм малък ти, беге. Днес ще покажем какви неща сме събрали за Хелоуин. Това са малко. Значи, хайде първото да изцапате малко го купих. Ето го. Сега, ще ви покажем маски, които мисля да ви кажете какво да сложим. Сега, вижте, различни са. Тук няма такова. Вижте. Така, така. Виждате ли, че тук има? А не. Да, на това има малко. Е така. Втора маска, номер 2. Тук само да взема другата. Слушам. Касай тъп. Ето бе, хора. Коя? Долу в коментарите искам да пишете тази. Коя от трите? Чакай. Чакайте. Коя от тези четирите маски да нося на Хелоуин? Коя от тези четирите маски да нося на Хелоуин? Долу в коментарите да пишете и се слушам. Ще ви скипам. Хай, чао, YouTube!